Здравейте и добре дошли в днешното видео, което, както виждате от заглавието, ще бъде на тема покупки от сайта на Mango Outlet. Много се чудех дали да правя такова видео, тъй като, както виждате, нещата зад мен не са много, не съм правила някаква огромна поръчка, но имаше изключително голям интерес и реших, че ще бъде полезно да запиша такова видео, да ви дам малко повече информация относно колко се забавиха нещата този път и да засегна темата с връщането, тъй като масово ми пишат момичета, които не знаят и не са наясно с принципите за връщане, таксите и така нататък, така че тук ще се опитам да бъда малко по-подробна. Имам подобно видео на същата тема от преди няколко месеца, година, мисля, че ще го оставя някъде на екрана, може да цъкнете и да го гледате. Там също давам една така подробна информация и ви показвам неща от предната си покупка, така че ако ви е интересно, може да го гледате. А сега, без да губим повече време, ви предлагам направо да започваме с информацията, с дрехите. Имаме и едни обувки, които много харесвам, и едни обици, но всичко ще видите само след малко. Така, ще започна съвсем накратко с информация относно сайта за тези от вас, които не знаят и никога не са пазарували. Mango Outlet е онлайн магазин за дрехи, аксесуари и обувки, в който се предлагат артикули на марката Mango, които са от малко по-стари колекции, но под стари колекции не си представите нещо, което не е модерно. Ами, например, ако сега сме зима, те предлагат неща от латната им колекция и от есенната, така че са доста добри находките там и понякога правят огромни намаления. Лично аз тази покупка, която направих, е по време на техният черен петък. Имаха до минус 80%, ако не се лъжа, и взех 4, 5, 6, 7 артикула за цена от 107 лева, мисля, че платих общо, като над 100 лева може да се възползвате от безплатна доставка. При мен нещата, може би точно заради този черен петък, този път много се забавиха. Направих поръчката на 21 ноември и тя пристигна на 9 декември. Нещата дойдоха с секонд, като имате опция или да платите с карта през сайта, или с наложен платеж, когато продуктите пристигнат при вас, което е страхотна опция. Но по отношение на връщането на продукти, аз лично никога не съм връщала нищо, защото един прекрасен ден реших да се запозная малко по-подробно с тяхната политика за връщане. Оказва се, че може да го правите единствено през български пощи и там цените стартират от около 20 лева. Ако връщате нещо по-тежко, например палто, някакви обувки, ботуши и така нататък, със сигурност ще е повече. Затова моят съвет е да взимате само неща, които наистина ви харесват, и ако нещо не ви седи както вие искате и не ви допада, просто или го продайте, или го подарете на някого, защото няма смисъл да си губите времето. Представям си колко време отнема да ви върнат и сумата по картата, така че сигурно е една доста досадна и дълга процедура. Това е по отношение на връщането, което знам. Аз самата, както ви казах, никога не съм го правила, затова не мога да ви дам по-подробна информация. Това беше единственото нещо, което успях да открия в сайта и успях да подочуя от други хора, които са се занимавали с това. Така, накратко е това. Ще оставя линк към всичко налично в описанието. Надявам се повечето неща да ги има. И ще ви изобразявам близки кадри и цени на екрана, за да може да се ориентирате максимално лесно. Така, нека започнем с част от дрехите, след което ще ви покажа обувките, защото те са любимата ми находка и те са нещо, заради което всъщност направих цялата тази поръчка. Първо искам да ви покажа ето този клин. Това е кожен клин в един много готин цвят според мен. Нещо между бежово и зелено. Ето по този начин изглежда. Съвсем стандартен, класически. Няма нещо по-специфично, освен цвета. Беше на цена от около 17 лева, ако не се лъжа. Тук си имате цип. Ето така, вътре е по този начин.
Мекичък е хубав, на мен лично доста ми допада материята, в размер M е и на мен ми е точен, може би ми е леко свободен, но аз като цяло за кожен клин винаги си взимам M, защото еските не са моя размер. Отдолу също си имате един тип, може би за по-лесно обуване, не знам, аз тези типове никога не ги ползвам, но на повечето кожни клинове ги има. Това е една находка, която на мен доста ми допада и със сигурност ще си нося, защото е нещо в много мой стил и смятам, че тези кожени клинове се съчетават лесно, изглеждат много хубаво и са супер подходящи за зимата, супер подходящи са навън, като е гадно времето, като вали, защото и много лесно се поддържат и почистват, така че аз много ги нося, затова си купих и един в този цвят, тъй като много ми допадна. Следващото нещо, хайде да не ги карам подред, е една тениска, която беше супер бюджетна. 2,99 струваше в размер XS. Да, точно така. Както виждате, нищо интересно при нея. Изчистена, бяла. Така на мен ми седи доста точно, но тя е доста мъничка. Отзад има ето този не толкова атрактивен надпис, който аз не бях видяла, честно казано, в сайта. И когато пристигна, не бях особено приятно изненадана, тъй като аз обичам много изчистени неща и всякакви такива щампи, особено които не са в мой стил, не ми допадат особено. Та, това е нещо, което аз предпочитам да го няма, но както ви казах, видях го в последствие, но все пак за тази цена най-малкото, дето се вика, мога да го нося и като пижама. Няма какво повече да ви кажа за тази тениска, плътта е хубав, плътна е, като цяло ми допада, но най-вероятно, както ви казах, ще си я ползвам за пижама или за вкъщи, защото това на гърба просто въобще не ми харесва. Едно поло, което аз поддържам в гардероба си постоянно, винаги когато правя такива поръчки, винаги си взимам класически изчистени полота. Аз много нося във всякакви цветове, както виждате и сега съм облечена с такова, само че с дълъг ръкав и никога не е излишно. Те, често казано, доста бързо се амортизират, около 1-2 сезона максимум може да ги носите и след това трябва просто да ги хвърлите, затова си купувам постоянно. Това е с къс ръкав, изключително изчистено, плетката между другото е много приятна, не е въобще дебело, не боцка, много ми допада самата материя в размер, сега ще ви кажа кой е, то тук не пише. Да, в размер XS беше на цена от около 10,99 и, както ви казах, това е нещо класическо, което аз обожавам и нося постоянно. Преминаваме към два чифта дънки, за които съм с малко смесени чувства. Може да ми напишете в коментар дали ви харесват, как ми стоят и дали да ги задържа или просто да не се разделя с тях. Първите са ето тези, които са в много красив сив цвят. Аз отдавна искам да си купя сиви дънки, защото нямам в гардероба, а пък много ми харесва как седят и как се съчетават, особено с някакви черни неща. Тези конкретно ги взех, за да ги нося с боти, но честно казано, тук при тях не ми харесва модела. Денима е плътен, много хубава изработка, има лека еластичност, на мен много ми допадат. Отделно са с копчета, няма цип, в размер 38 и са Slim Comfort Cropped Mid-Waist Jeans. Ето по този начин. Какво не ми допада в тях? Може би самата кройка, определено за да носите нещо с бота или с ботушто е хубаво да е малко по-широко надолу, тип Charleston, да се разкроява леко, пък тези са малко наподобяващи моделът Mom Jeans, който аз от известно време не нося, защото честно казано малко ми омръзна и може би се харесвам повече с друг тип кройка и тотално спря да нося такива дънки, но пък сега като замисля, ако ги нося с високи ботуши и реално не се вижда,
самия завършък на кръчола, може би ще седят добре, защото отдолу е частта, която ме притеснява, която не ми харесва как свършва и как седи. Но може да кажете и вашето мнение в коментар. А сега, преди да ви покажа и последните дънки, ще ви покажа обиците и обувките, които си купих. Така, нека започна с обувките, защото, както ви казах, те са черешката на тортата, много ми харесват и със сигурност много ще си ги нося. Идват в такава стандартна кутия на манго. Чакайте само да успея да я отворя. И отвътре са ето така. Не знам, предполагам, не може да ги видите, затова сега ще оставя и ще ви ги покажа. Ето това са ботите. Предполагам, че на повечето от вас този модел няма да допадне, защото е малко по-нестандартен, но на мен ми харесва страшно много. Виждате как отпред е отрязан и тока е по същия начин. Хем е дебел, хем е доста плосък. Абе, много хубаво седят. Те са от естествена кожа. Редовната им цена беше над 200 лева. Аз успях да ги взема за 35,90, мисля, че нещо такова. И са в номер 36. Честно казано, много ми се искаше да ги взема в 37, но нямаше, беше се изчерпал. Тези са ми точни и малко може би ме стягат, особено знаете, когато обувката е по-висока, е по-хубаво да са малко по-свободни, за да не ви стягат, тъй като ви се надуят краката, става малко нетърпимо в един момент. Но въпреки това мисля, че са окей, ще си ги нося, защото много ми харесват и въобще не искам да ги продавам или да се разделям с тях, така че ще го преживея, може би ще ги обувам на места, в които няма да хода толкова много, а просто ще седна, например ще вечерим и ще се прибера. За такива поводи са тези обувки и според мен са един малко по-екстравагантен акцент, с който може да разчупите някой малко по-семпъл и скучен туалет, така че може ми напишете в коментар дали на вас ви харесват и дали вие бихте носили такива обувки. Нека ви покажа и обиците, които са разочарование за мен, не за друго, ами сега ще ви покажа. По принцип са много красиви, когато ги видях в сайта, директно ги добавих в количката и въобще не се замислих. Но когато дойдоха, отново виждате, изглеждат супер добре. Това са едни цветенца, целите с маниста. Аз не знам доколко ги виждате. Ето така ще приближа. Много са красиви, но какво не ми харесва при тях? Малко са тежки, честно казано, и леко ми е некомфортно, докато са ми на ушите, докато ги нося. Имам чувството, че с всяко едно движение ще дръпна и ще си скъсам ухото. Така че малко не ми е комфортно да ги нося. И другото, което не ми допада е, че когато явно, защото са по-тежки, когато си ги сложа, те не седят все едно затегнати и плътно по ухото, както би трябвало да седят, ами леко клюмват надолу, все едно едвам ухото ми издържа да седят на него. И не смятам, че по този начин седят много красиво. Може би зависи и от самата дупка, къде точно е пробита, но лично на мен не ми отиват и не си се представям с тях, така че това е вероятно нещото, с което ще се разделя и което най-много не ми харесва от цялата поръчка. И последно имаме вторият чифт дънки, за който ви споменах, че също съм 50/50. Като цяло това не ми е най-сполучливата поръчка от Mango Outlet, но съм имала и страхотни попадения, така че ви съветвам, ако не сте пазарували, да му дадете шанс и да разглеждате и да дебнете за промоции, защото пускат уникални. Ето ги и вторият чифт дънки, черни. Те са, сега ще ви кажа модел, мисля, че са straight, точно така straight, regular, mid-waist, отново в 38 номер. Ето, по този начин изглеждат, надолу са прави, тук денимът също е хубав. Може би всъщност не, може би, със сигурност на сивите е много по-добър. Този изглежда малко по
ефтин, ако мога така да го нарека, но при него отново ме притеснява просто самата кройка, самия начин, по който ми седят. Не съм сигурна, че много ми допада, но и вие ще кажете. Между другото, и двата чифта дънки бяха супер бюджетни. Отново ще видите цените на екрана, но определено сивите са тези, които лично на мен ми допадат повече. Ами това бяха всички неща, които исках да ви покажа. Надявам се видеото да не е станало прекалено кратко, но както виждате, нещата не бяха много. Просто този път гледах да не купувам някакви излишни неща, даже дори от тези нямах нужда, но гледах да не се презатрупвам, затова не съм прекалявала. Може да ми напишете в коментарите дали видеото ви е харесало, дали ви е било полезно, дали искате да правя по-често такъв тип видеа и да пазарувам от сайта на Mango Outlet. И като цяло всичко, което желаете, може да ми го напишете в коментар или на лично съобщение в Instagram. Благодаря ви, че останахте до края и ще съм благодарна, ако цъкнете един лайк и се сабскрайбнете за канала ми, ако все още не сте. Чао и до следващия път!